Ви писна да си бъде сол в раната. Просто... преди да питате за всякакви такива простоти. Просто това е момче, което обичам страшно много. Много обичам, но... мисля, че всичко е излишно и вече нямам какво да направя. Просто ако имах възможност да му кажа, ако имах смелостта да го направя, не знам, просто много го обичам. Просто това е момче, което никога няма да забравя. Винаги ще бъде моята тръпка. Винаги ще е момчето, с което ще се сравнявам всеки следващ. И просто... страшно много ми липсва чувството да бъда с него.